Основно училище Христо Ботев, град Варна, се създава в началото на 20 век. Намира се в две частни къщи, а за прогимназиалните класове. Учениците са пътували пеш до града през понтонен мост. През 1927 година се построява училище Христо Ботев. Сградата е едноетажна във формата на буквата Г с 6 класни стаи. Главен учител е Иван Калайджиев, който именува и отстоява Ботевското име на училището. Започва борба с неграмотността. Курсове за ограмотяване на работници и войници. Първи директор е Христо Петров. По време на Втората световна война училището е освободено за квартируването на немски войници. През 1955-56 година е изграден втори етаж и дясно крило. През 1957-58 година прераства в средно училище с 1200 ученика от 1 до 12 клас. Това е първото средно училище в района. В историческото си развитие те, освен че образовало, но изграждало достойни личности. От 1927 до 1996 година в училище Христо Ботев са връчени дипломи за средно образование 196 до 1996 година, основно образование 5679 до 2002. Протокол от 28 април 1928 година свидетелства за закупуването на музикални инструменти за духов оркестър на училището и за отпуснат заем от 4110 лева за тъпан. Училище Христо Ботев е първото в град Варна с духова музика и дълго време е единственото. От 1 юни 1959 година започва традиционното провеждане на тържествена проверка заря, посветена на патронния празник на училището. През 1962, 64 и 65 година следват срещи с Николай Зидаров, Райна Вапцарова, Цена Чонус. През лятото на 1963 година извършен поход от Варна до София с 14 ученици от училището под ръководството на родител. През 1973 година в училището уредена фотолаборатория, в която се изработват снимки и диапозитиви. Основно училище Христо Ботев е първото училище в страната, провело училище сред природата през 1973-74 година по идея на народната учителка Йорданка Бончева. На 15 септември 1999 година в Основно училище Христо Ботев е разкрита първата паралелка с чужд език – руски език. През 2001-2002 година чуждите езици на първокласниците са руски и английски. На 5 юни 2000 година в училище Христо Ботев е учреден екокомитет за активна дейност в областта на екологията. Училището е удостоено със зелен флаг на 9 ноември 2001 година.